сега го гледам, виж какви страхотни клипове правят те. Аз се абонирах вчера за него. И аз трябва да се абонирам. И вие трябва да се абонирате за него. И ще ви спукам бъбките. Очи ви ще ви забавляваме с игри. много слаба, човек. Комедия. Драма. Втория ли? Здравейте! Днес ще ви покажа как да си включите телефона. Май нещо не става. Защо не става? Трикове с карти. Da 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 da.